Па дали пише колко стъпала нагоре. Дали си пише стъпалото, викам по-на времето, гледай, надпис имаш. Да минаш, се вървиш бавно. Значи тук помня, преди си пише стъпалото, кой номер са. Ако ще стои 65. Направим едно клипче тук от 10 минути нагоре. Какво? Прехода, бе. Тук в гората. Чист въздух. Много стълбя, човек. Тук става, ще излезе ракета нагоре. Това шипка. Не ще води никога. Водил съм, много давно. Лъжиш. Водил съм, бе. Лъжиш? Давно. Лъжиш. 102. Някой трошил. Двамата я. Ага, не мога повече. Някой трошил. Аз само тия деца виждат ли се? Да, бе, още толкова нагоре, на пъти пъти. Честно, да? Давай. Тук е 102. Догоре май са 6 стълби. Айде, по-съм долу ще лесно, бе. Да, бе. Он считата. Ще дойде от да не мога да скачи до дома, ето. Архия, Само де взех яки. почекай го. 200. Айде, не остана още малко. Още 400. Има още Два пъти. 2 пъти по толкова. Да. Те на шипка са по-малко стълби. Няма, бе. Ето ще почувам. Айде там горе, по-хубаво че мама. Не, върите ли? Там горе имаш маса беседка, човек. Държи малко тъмъй ти мен, тогава за да се видя малко. Това на клип, не на снимка. После ще го вежа само. Само снимка да ще направя фото. Дали има така опция? Горе ще се снимаме хубаво. Чупчина. 250. 250. Горе по луната, точно по средата на тази чума. Точно по средата е тук. Тази чума е най-старата чума. По 120 години чума, човек. Аз се помня. 120 години? 20. Минимум. Аз се помня, да. То тук завива нещо. Да, бе. Тия стълби как са ги правили, не знам, човек. Това е толкова труд тук, разправия, мъкнене, бъркане, камъни носене. На ръка. Че върва и пуша. Галея. Майстор си. Ай там на чумата. Тук 5 минути, на половината път. Ето и забързането, виж, въобще не спираме. Не го пусна веднага като. Пусна го на 20-30 стълби нагоре.
Уха! Какво става нагоре? Какъв баир? Аха! Još nam vrem go. 320. Майките, какво става така? Всичките лампи струши. Да, за какво ги правят сега тия парцали там? Уж вярващи да здраве. Лови наблюдение тук. Да, и вода. Няма вода. Ето, майки. Тук не се няма вода, ще да пия. Вода има също. Пулса е 400. Нали? Шагвата иначе готина тая, ли? Изели? Да, бе. Мак, тук е пълно чест парцали, тук какво става? Тук е Дрехи, мрехи, кърпи, гащи. за злато тук. Злато тук. Сега отгоре се вижда снежанка, Да, тя е там снежанка. Малко по-нагоре сте има глайма, майче. гледай само с облаците. Взимате един найлон надолу за една минута с това. Далеко, две хатко. Тук от край време така слагат хората дрехи, парцали, кой който има за здраве уж. Добре. Аз нямам. Както помня. Аз имам пасар. Това Марсоли хърли там сте бърсал. Мале, какво става сега. Синтия. Май не го добре, май. Чака, Е, тук дай цигара запалих, като слезнах от колата още. дай още. 10 минути. Представяш се. Хайде нагоре. Нагоре нямаш да. Май няма, да. Едно време нямаше салкото направили, мога да има. Тук е мой. Кабел, там е кабел. Има. Да, бе. Той има нещо. Айде, бе, Кръско. Аре, бързо. Да, бе, бързо. Не можеш, така ли? Ме нападна тока. Падна батерията. Падна я. Знам бъде. Няма, бе. Ами още 150 тоби нагоре има. Минимум.
Не може. Айде, бе, стани, още си млад. Айде, айде. Хайде. Бано. Това от ракията. Айде, малко остана, новото мина. Айде, виждам за края. Те хубаво, че са направили такива площадки, пак малко да почият краката, че ако е само стълби не може. Те знаят. Още има ли? Няма къде е, тук е. Къде е чак знамето? Виж къде е чак горе. Да бе, дойдахме. Още има 100 стълби, още има, айде. Защо не направите един лифт? Ха-ха. Горе е пълно с хора, бе, човек. Горе е пълно с хора. Станах вир вода. Но то и аз. Няма нищо. Виж областите, че погледни нагоре кръста. Здравейте. Тук сме в небето, човек. Къде? Ага. Шира. Не беше ли тук снимам този филм? Кой филм? Време разделно. Ай, там долу където бяха дони цигани, там е снимано. Не, запрегвам. Оха. Зачем?
olsun. Şimdi bu kimin? Bizim Tarantino.